7 минути след 8 в събота на 7 декември продължава Европа сутрин. Започнахме темата преди новините. Вчера ни напусна великата българска актриса Стоянка Мутафова. Сцената осиротя без нейното присъствие. Както и душите на всички нас, хиляди нейни почитатели, сказаха съболезнования за един мил и добър човек, за едно огромно сърце. Поклонението пред голямата Стоянка Мутафова ще се състои в понеделник в сградата на Сатиричния театър. Всички актуални теми, включително и тази, разбира се, ще анализираме и коментираме сега с господин Вежди Рашидов. Добро утро и добре дошли. Добро утро. Светла и паметна сте. Светла и памет и поклон пред нея и пред огромния талант, пред огромното сърце, което беше тя. Какви са последните ви спомени? Казахте ми преди малко, че сте се познавали с нея от момче. Ами вижте, аз вече явно съм на възраст човек. Аз обичах средите на артистите. Аз израснах в гримьорните на театрите. Моята майка беше създателката на Кърджалийския театър. И голяма част от моите много добри приятели бяха големи актьори. Сатирата си спомням, от кога помна Стояна, имаше много хубава кръчма под театъра. Кръчмата на театъра, на сатирата, вечер след представление, актьорите слизаха, събираха се, вечеряха, говориха, сядаха и аз, един от много добрите ми приятели, лека му пръст, беше Бочката, един хубавец, къдрав, красив, и той почина рано. И винаги слизах с него долу, Стояна след представление идваше така с шармантна, страхотна жена. Беше нещо като магнит. Тя така завладяваше пространството. Особени хора има като нея. Магнетични хора. Още от момче я помна. Разбира се, питате кога последно. Последно, разбира се, преди 2-3 месеца, може би, когато тя беше в Токуда болницата, чухме се с дъщеря и муки, отидах да я видя, да видя дали има нужда от нещо, разбира се, но онова чудо, което видях, че тя беше така привързана, легнала на леглото и изведнъж така, бе, и ти ли дойде така, ама това чувство за хумор от леглото, това чувство за живия човек. Изключителна жена беше, изключителна и до последно така си живя. Тя живя с цялата химия, която излъчваш към обществото. Разбира се, най-добре и най-много ще липсва на колегите си, защото тя е, ако има сатиричен театър, тя е целият период на развитието на този прекрасен театър. Тя е от първата тухла до Калин Сърменов, с нощи го гледах, каза нещо много хубаво за нея, че тя е завършена градеж на сатирата. И какво да кажа за Стояна в такива моменти? Аз дори трудно приемам, че е починал, защото тя дори пред смъртта беше с жива, енергична, с хубаво чувство за хумор. А дълбоко знам, че тя, душата си беше така потъжен и самотен човек. Но Господ я беше наверил с едно особено качество. Като види хора, тя да излъчва химия красива. И така, и по този начин така създаде едно усещане, че цяла епоха рухна. Те и двама един след друг си отидаха така от знаковите, много големите. Две епохи си отидаха, точно така добре го казвате. Епохи, защото от младостта до старостта, примерно аз така ги помня. Аз вече съм близо 70, а ги помня от момче на 15 години. Ами целият живот, един живот заедно с тях си отива, един съзнателен живот, както и да го наречем, колкото и странно да звучи. После помня, така, много я обичах, разбира се, като всеки българин, всички. Тя е обичан човек. Стефани, тя са от тези, да, които са обичани. Качих се един ден да изненадам като министър на сцената, да й дам Златен век. Тя се зарадва, че има внимание. Па седна на един стол, па почне едни скетчове. Сладка жена просто, великолепна. С вас преди малко нещо си казахме, което е много интересно. Аз много внимателно наблюдавах погребението на Стефан. Изпратих много приятели, не само актьори, от моята гилдия, прекрасни творци, художници, писатели. Това беха средата
Това беше средата, в която аз израснах и живях. И гледах се за първи път така на отхайтовото погребение и Катя Паскалева, сега се гледах на Стефан Данелов. Отдавна така не поглежда. Не всички могат да излъчват тая химия. Да знаете, ние си говорихме преди една секунда с вас на тая тема. Не до големия сам, а до магнита. Виждате какво значи човека, който е излъчвал добро, обич към хората и получава същата обич. Аз гледах на опашката пред Стефан. Хиляди го изпрачат. Стайме хиляди. Обикновени хорица. Да, да. Чакаха в студа. Изумителна гледка. Гледката, какво значи въздуха да има много обич? Стояна е същата марка. Жалко. И живяха живота си, разбира се, и двамата се пак възрасте, възраст и това е отвратително, че човек трябва понекога да си ходи, но жалко, че въздуха остава празен. Остава една празна ниша. Празната ниша някога ще бъде ли запълнена от следващото такова поколение актьори? Ще ги видим ли? Или то зависи от времето, в което те израстат и се оформят като актьори? Не бива така да мислиме. Разбира се, това е тяхната ниша. Има много талантливи хора и ще се раждат много талантливи хора. Няма празно пространство. Аз казвам за онази ниша лична. Това е едно лично пространство. Сега ще дойде голям художник. Няма запълни местото на Пикасо, разбира се. Тази ниша си е една клетка. Творците са индивидуалисти. А това, че държава, докато имаш, има много талантливи хора, дома да няма и сега имаме изключително талантливи, кадърни хора. И те ще и живеят своя живот. И нови ще се родат. Да, разбира се. И самите те, вижте, големият актьор оставя школа след себе си. Не е нужно да си надаскало при големият актьор. Нужно е да ти е кумир и да ходиш да го гледаш за... И той те възпитава. Страшна школа е нашата школа. Аз никога чак толкова не съм се вълнувал, въпреки че обичах професорите си, но на изложбите виждах кои са големите майстори. Това е така в живота и в театъра. Във бити се формира един човек, но живота формира големия талант от големия талант. Странно нещо е изкуството, така че ще има талантливи хора. Поклон пред Стоянка Мутафова. Отново ще кажем, че поклонението пред нея в Сатиричния театър в понеделник, 9 декември. И понеже си говорим за култура, да си поговорим и за парите за култура, няма как. Ще има ли достатъчно следващия бюджет, понеже го гласувахте депутатите вече през седмицата? Трябва да поканите министъра да го пите щастлив ли от този бюджет, защото примерно аз като бях министър, ходих и се карах с финансовия министър Симеон Дянков и така парите от 40 милиона за театрите, при мен станаха 80 милиона. А вие щастлив ли сте? От парите и от бюджета и от начина на разпределение? Аз никога от недостига на пари за култура не съм щастлив. Тоест има недостиг. Аз винаги съм се борил да има повече. Никога не съм разбирал защо българските творци и актьори, като са толкова талантливи, трябва да бъдат бедни. Именно затова, като станах министър, първото нещо, което колко азарян ми даде големия кураж. Беше болен във военна болница. В една телевизия казах, че абе хубаво е да реформираме театрите, защото имаш отлив на публика. Така се говориш. И колко вика, ти чуваш ли се бе майна, какво ще правиш? Викам, да, колко. Ами ти знаеш, че ще дигнат на черещата. Викам, защо? Ами ти не знаеш, ние сме пискливо племе. А ти ако това го направиш, ще върнеш ренесанса на българския театър. Това няма да забравя думите на колко азарен. Аз събрах кураж. На мен ми е все едно дали щях да бъда министър или не. Да ви кажа, това много ми помогна да взимам някакви решения. Когато сега е без семията, дали ще бъда. Нали, не ми е детска мечта. Това е хубаво, като отиваш известен във властта, защото аз там само негативи събрах. Изкарахме театрите от бюджет. Извинеш, театрите се напълниха, защото няма отлив. Харчаха парите до август, бюджета. Септември, октомври и да играеш и да не играеш, пари няма. И като бе по-добре буркани затваряме, кой ме скачаме се, студени зали. И заработиха момчета, почнаха да пълни се залите, освен че са пълни и много талантливи. Замогнаха се малко, защото така трябва да бъде.
Театрите ли се замогнаха? Там, аз доколкото знам, заплатите са много ниски. Условията в повечето зали... Погрешно знаете на тези, които разчитат само на заплатите. Що не питате Камен Донев дали не е доволен в живота? Или Рачков? Или не питате... Не питате Любовейков да питате. Е, какво значи? Ами всички американски артисти ли са много богати, ли Ал Пачино и Робър Де Ниро? Ми не знаем дали са много богати. Актьорът... Актьорът трябва ли да... От актьор до актьор има ли разлика? Има, разбира се. От журналист до журналист има ли разлика? От художник до художник има ли разлика? Със сигурност. От инженер до инженер. Разликата е в театрите и в изкуството също го има. Не всеки втори, който завършва академия, е Пикасо. Не всеки е Джон Траволта. Да, и в България има изключителни актьори, сега ако изброя, ще изпусна него. Много талантливи хора. Те са хората, които водят публиката. Другите обаче, също да са живи и здрави, те са на заплатата, която разчитат на това. Да. А сега извинявайте, това другото е социализъм. Дайте на всички по равно. Няма равен живот никъде. По-талантливи, по-талантлив, средно талантливи. Дори аз смятам, че в изкуството няма средно. Или си талантлив, или си бездарен. Обаче казвате, че бюджетът не е достатъчен. Разбира се, не, трябва да бъда много смел да кажа, че бюджетът и при мен не е бил достатъчен, но все пак гледах, имах един финансов министър към Декато Дянков, който го направихме първи археолог на България, с отношение към културата и винаги така някой лев изкрънквахме. Сега разбира се, че трябва да бъде малко, можеше да се дигне бюджета, защото необходимостта от творци е много голяма, защото те винаги ще надживеят времето на всички останали. Добре, нещо много важно, което нас особено ни вълнува. До 31 март трябва да се гласува план за развитие на медийната среда в България. Кажете, какво трябва да съдържа този план, защото си говорим прекалено много напоследък и за свобода на медиите. И... Кой го говори? Аз вчера пак от зал питах. Кой забрани? Дайте ми го този човек. Бе. Освен това, кой го имаме забрани? Доклади при корпоративни медии, от Репортери без граница. И ние сме частна медия. Да. Сте корпоративна медия. Никой не може друг да ви забрани свободата, освен самите вие. Кой политик ви забрани? Кой човек от народа? Аз за това ви питам, защо толкова говорим? Ние знаем, че на нас никой нищо не ни забранява. Ние говорим и каним когото искаме. Рейтинговите страсти насъздадаха така наречените фалшиви новини, в които вече обществото се обърка. Аз вчера казах, че това е пътя да се самоубият. Това ли е най-големият проблем? Не могат хората вече да разпознават истината от лъжата. Разбира, че е голям проблем. Аз си задайте въпроса, защо служат медии? Добре, обаче, да предаде традиционните медии или новите медии? Традиционните медии или новите медии по-скоро разпространяват фалшиви новини? Какво значи традиционни медии? Радио, има медии, печат. Те са различни. Да. Журналистът е човек, който трябва да принася и да, една информация до обществото. И така е, проверена и вярна информация. Проверена вярна. Тук няма традиционни. Все едно да ми кажете, че в България има европейски журналисти и останалите са пълни идиоти. Сега съгласявате се, че е по-различно. В интернет регулация все още няма, каквато има в електронните, ето, в печатните медии. Ето, сега сама казахте. Какво значи регулация? Нали искате да регулирате съдържанието? Нали? Нищо не искаме да регулираме. Добре, тогава ни обяснете. Никой не е каква... разбрал, че живота, демокрацията е низ от правила и самия живот е низ от правила и закони. Медиите са също част от нашия общ живот. Те, че ние всички заедно, 21 век е, влезе интернет, света се промени, ние законите още от социализма не сме променили в медиите. Трябва да осъвремениме законите всички заедно. Няма да бъде без експерти. Ще направим обществените си обсъждания всички заедно, защото закон не се прави против медиите. Закон се прави, за да обслужи медиите, да гарантира свободата на словото и на медиите, на хората, защото свободата на словото не е ваш патент. Той е мой право. Така е, разбира се. Но тогава, що му казвате, че има свобода на словото, какво искате да реформирате? Кой ви каза, че няма свобода на словото? Това много ме интересува. Дайте го този човек, така като се говори, те репортери пред граница, зад граница, не пилота. Ми ако ви направя едно, не пора да говори за несвободата на... Какво? Да, добре, тогава какво ще реформирате? Какъв е плана ви с развитието на медийната среда? Правилата, по които искаме да съхраним и да защитиме пустата свобода на словото. Всички имаме нужда от тази свобода. Не дейте. Някой мисли, че сега някакви хора, които адски им е удобно така,
Смет, че ще убиваме някой. Няма да се убива. Дайте си направим правила, по които заедно искаме да живеем. И аз имам нужда от вашата свобода. Иначе, като спра да ви слушам, за какво ми е тая медия? Крайно време е да бъдат направени тези промени сега или има някаква друга причина? Защо сега? Коя да е причината? Бе? В кого се съмнявам? Не знам, кажете. Че едни хора непрекъснато мърсят името на моята държава. Та държава и е моя. Бе. Не само на медиите. Тя е моята държава. Хората ни зад граници ми плюят държавата. И един ще ми прави така, че аз съм бил свидетел на Вацовата политика. Нали германци притежаваха българските медии? Коя е беше свободата? За каква свобода? Свободата е вътре в нас, във всички. Ако ние не сме свободни, колкото и да говорим, никой не може да ни освободи. Ако ние сме зависими от заплатите си, не смятайте, заплатата е тази, която определя политиката на този, който я дава. Какво ще е бъдещето на обществените медии обаче, защото бюджета на БНТ и на БНР, особено на БНТ, тази година, поправете ме ако не е вярно, бюджетът е малко по-малко от дълга на националната телевизия. Бюджетът винаги е бил такъв, просто дълга се е увеличил. Да, сега обаче се надяваха, че ще ми дадете малко. Сравнявайте, просто във време телевизията правила дългове. Такава информацията ни. А пък бюджетът е този, който на времето отрязаха по 5 милиона и от двете медии. Разбира се, че е недостатъчен, но то ще бъде достатъчен и това го каза и правителството, и премиера, и ние го казахме. Когато тези структури се реформират, защото парите трябва да се дадат след като се извършат реални реформи. И както отговорих на Емил Кошлуков, реформата не е да уволниш едни хора. Да, сигурно, ако има оптимизация, да си я направи. Реформата е да промениш структури, да промениш проекти, да промениш предаване, да ги осъвремениш, да ги направиш атрактивни. Те, нали започнаш тези промени? Медиите са нужни, за да бъдат атрактивни да ги слушам. В момента и да спрат, разбира се, грантаджийските телевизии, защото вие ми говорите и предаване, пардон, не телевизии, вие ми говорите за свобода. Ами човек, който взима пари отвън, не е свободен. Парите се дават не за черните учени. Те се дават за казвате, някаква... че има такива предавания, има такива медии. Разбира, за какво да си криеме главата? Има. Не гледайме телевизия, обаче обслужват едно нещо. Разбира се, тогава примери ще бъдат... Примери можете ли да ни дадете за такива телевизии или медии или предавания? И обществените които... говорим в момента, предполагам. Дори частните, по-скоро частните бих им пожелал да има повече и културни програми, защото не мога само бизнес от сутрин до вечер, нали, чалга да слушаме, защото се гледа. Бе, малко пък като за пипер да има малко сериозна култура. Изгледайте сутрешния влог до края. Днес говорим за една велика актриса, която е прекрасна. И не да говорим за тях, когато си отидат. Тъжно. Живия човек има нужда от осмислене. Те имат нужда, когато са живи, да оцениме. Много малко отсъствали, като почине някой, почваме всичко. Да, така е, като ти отиде, тежко е. Като ти отиде, страдаме всички, защото всички сме давали по толкова обич към тези хора. Уверявам ви, че се опитваме да го правим накрая, тъй като имаме много малко време. Аз не ви опреквам, питате, ма опитвам се да ви разбира се. Така че нека да се успокоим. Ще седнем всички заедно, експертите да ни скроят един закон добър, ще седнем и си направим всички с журналистите. Дебата да видим дали това е добро или е лошо. Ще ви стигне ли времето до 31 март за всичко това? Достатъчно време. Добре. Имаме експерти. Какво толкова трябва се въпрос има ли да го експерти? Го съвремени? Това беше другия въпрос има в тази група. Има ли да ме питате, има ли още журналисти в България? Има ли? Накрая, защо подкрепихте всъщност предложението на БСП партийната субсидия да бъде 8 лева? Как стана това? Обвиниха ви, че сте в Годеж, че Валери Симеонов ви е кум. Не, не оставяте интригите. Вижте, в началото бе си пиорева хорталъка, че народът така път това и Слави Трифон, и той народняк милионер. Много обичам пътя, дето от гърба народа станаха милионери. И много обичам сите да страда за глада на бедния. Ама това е път такъв модел. Надигнаха един войн. Ако искате партиите да са лобистки, да обслужват бизнеса, да, няма да има. И накрая досега просто премиера. Говориха глупости, народняци бяха, снимаха с народа. Как народа изнимал, пък те така. И Бойко ги удари в главата и каза, добре, ето един лев тогава. И почнаха да реват същите тези хора, че субсидията е малка. Малка е разбира. И кой ще отказаха, че в хазната няма пари? Са структури по места, областни управи,
без да може да им добре, обаче, платиш на хората да работят. Този чувствителен момент с финансирането от бизнеса, вие не го гласувахте да отпадне. То това си остана, въпреки че субсидията се увеличи на 8. Има дарителския фонд, той е открит и ясно е описано доколко може да дарява. Разбира се, че това не трябва да отпадне. Но зад колисно, ако се финансира, так той ми дарява 1000 и имам 10 000. Значи вие сте го одобрили да се финансира бизнес, защото иначе се финансира зад колисно. Вие виждате, че всяка година, като дойдат избори, и започва едно ужасно говорене. Подкупени хора, това отвратително. За 5 човека ни омърсяваме цялата система. За 5 откупени, примерно, мургави наши брати. Извинявайте, все пак тази държава, някаква хигиена, трябва да се опитаме. Разбира се, че трябва да има някакъв бюджет. Разбира се, че така е по-чисто и правилно. Разбира се, че едни уреваха, искаха и когато им дръпнаха килимче, да реват сега, дайте ни пари. Добре. Ето да, така трябва да бъде. Много ви благодаря за това гостуване. Времето ни свърши, за съжаление. Добре, нищо. Следващия път ще продължим. Вежди Рашидов беше мой гост. Европа сутрин продължава. Останете с нас.